Правила за поведение и реагиране при възникване на бедствия, пожари и други извънредни ситуации. Знаете ли как се реагира при наводнение? Действия при наводнение. Каквото и да става, запазете спокойствие. Паниката не помага. Паниката може само да ни обърка. София се намира в водосборната зона на много реки. При проливни дъждове, при пролетно снеготопене и при резки промени в климатичните условия съществува възможност за наводнение. Строителството в заливните зони на реките, преграждането на речните течения, както и изхвърлянето на строителни и битови отпадъци в коритата на реките е противозаконно. Когато хората и общинските власти са подготвени за изпитанията на природата, пораженията са много по-малки. Знаете ли къде в къщата се намират най-важните неща, които трябва да вземем при възникване на бедствия и аварии? Знам в раницата за извънредни ситуации. Ох, браво! Умница. Създайте си комплект за бедствия с най-необходимите неща. Сега да видим какво има вътре. Пене, Браво. Браво! А какво е? лекарство. Лекарства, Бинт. транзистор. Не бе, дядо, това не е транзистор, това е радио. Имаме и батерии за радиото. Храна. Много важно. Дядно нощче. Това? Запалка или кибрид. Аптечка. А вода? О, вода, разбира се. Ето. И личните карти. Да, и всички важни документи. Да, и всички важни документи. Ако нивото на водата започне да расте и вие се намирате у дома, изключете газта и електричеството. При невъзможност за напускане на сградата, ако нивото на водата продължава да расте, заемете най-горните етажи или покрива. Ако се намирате близо до корито на пълноводна река или дере, необходимо е незабавно да се отдалечите от тях и да се придвижите към най-близкото възвишение. При поройни дъждове никога не заставайте под и на мостове, в подлези, под надлези или други съоръжения. Високата вода може да ви отнесе. При пътуване е задължително водачът на пътното превозно средство да спре и изчака преминаването на пороя. Не правете опити за пресичане на разливи и потоци. Преминете само ако сте сигурни, че водата е по-ниска от осите на колата или от коленете ви. Бързо течащи разливи и потоци се пресичат само ако имате помощно въже за преминаване и обезопасително въже за тялото. При липса на такава възможност, предупредете в общината или кметството на най-близкото населено място, на телефон 112 или на преминаващи в близост хора. Казах ли ви? Всичко може да бъде наред, ако сме добре подготвени.